Какво става, манячета? Както видяхте предното видео, направо се изкъртихме. Много добре се получи. Партито Татяна ги уби. Много кап. Наистина много стабилна. Изкърти ги. Тук сме на хотелчето. Брутална газарийка. Разград. И така. Сега чакаме да стане 11 часа, отиваме, правим една вечеря и се местим в дискотеката и там продължава участието. Направо ще си махнем главичките. Кака ви е подготвила убийство. Ще видите какво ще се чуи. И така, мазничка, благодаря, че влизате и гледате клиповете. Много го оценявам, искам да станат работите, правя всичко от сърце. Надявам се да се вижда и да го усеща.
Как е манячета? Дое, сега бях на университет, не е имало скоро клипчета, защото честно да кажа, малко ме домързя. Но днеска ще кача 2 видеа. Едното ще е от участието в селото, другото ще е това, където снимам в момента от тренировката. И така, утре ще кача от второто участие, от дискотеката. И така, ще ви помоля да се абонирате, да лайкнете и да сабскрайбвате. Тук сме на едни от най-добрите лостови в Пловдив, лостовите на Лолота. Уникални са. Сега ще ви покажа. Има машини с тежести, има дъмбели, има щанги, има успоредки. Зад мен е новата площадка, която е синя. И е много добре. Тя има от всичко. But this reverse hyper machine completely cured his lower back and he was back to